Пуста хора, аз съм Трофилска и днес какъвто ще си играем 37 за сервер. Да влезем към малко хора. Интересно. Трофилска. Знам, къде съм свикнал, но съм тапа. Нека малко да се намаля звука. Така, сега почвам. Ей, го. Сега. Нека да напишем мръса. Благодаря, мамки. Така, са някои... То зад нас има хора. И тут остана. Айде! Имаме спидхак! Гледай го, спидхакер! Сега да ги почваме. Има снайперисти! Опа, как видял? Не си. Айде. Не съм хакер, не съм тупа. Сега ще... Така, защо не те тя? Къде е хвъртка? Айде! Майко! Някой са такива нове! Какъв е шухо? 5 кило умират. Много директишка. Ари бе, чакал ти половин час, но какво прави с един ден? Ай, нека да минем на минута. Съвсем малко. Ай, го. Нека на минута от сега мамка ти. Добре. Браво, пак. Аре бе! Това главно по е. То слома нервозвах мисли. Да, то много ще се изглежда. Сега заявка. То много ясно. Не, добре си. Не спидхак! Спидхак. Това е положение. Така. Сега се приметка. Чакаме лайна това вече. Какъв е то са? Не. То ми има хакера с хора. Сериозно ли? Сериозно? Видяли са, не сме... Пушките.
Ела тука, бе! Мишкар! Мамка, бе! Какво да направя, аз нямам пари? Много хубаво. Така. Вече почва. Така. Сега хакер не знам. Хедшот. Кръв. Кръв. Как е? Откъде? Аре бе, хакер! Нуп! Не ме интересува, ако съм гледал, ако гледаш типа с голямо очита с хак. Мамка! Мамка ми! Хакер е браво, мамка! Ако гледа с хак, сега ще взема с пълнарение, нали? Така, идеята. Браво. Детнах. Така, още две игри ще изиграем с ако умра или... Да, само ако умра два пъти. Нека стирам ги това. Не! Още малко. Ако 5 пъти умрете. Хора, сега нека да видим той как се вложи, както от една промала. Сега, браво, един път да стана горе с тебе. Браво, моето момче. Тук че прав с някакви искам. Това да се пуска мамка. Казо! Майка ти дай. 2 минута, но и аз не се пуска. Добре, няма да играем, добре, аз съм я. Послед, нищо Ганикова. Така, нека сега. Така да ги намерим. Като с хакера не мога да играм. Хет! Хетшот! До хетшот! Няма да ни пойде! Спрем сега! 0 патрона ще ми дадеш. Така. Това ще ми много същия път някой да е отшъл. Някой. Мишката ми заби! Айде, хакерче! Май няма да си останеш. Вижте! Още 2 умирания и ги. Може да познаете шумно. Се заспа, що се? Някаква бабичка тук не сни. Петре! Ну! Махай хака! Петре, ну, махай хака! Не ми да! Така че нещото ми сега неща много добре. Браво, с моята братачка да види да ключ и това. Да, ну това.
Аре, 10 секунди, мамка. Айде хакер, че. Килса. Лапка. Как спокойно, Саш. Така, та игра. Как се... Так, не. Няма го чувствам. Не да, какво съм как не да. Не да знам това. Ей, мишка! Вот така, мишка. Мишка. Мишкаре. Мамка ти. Да бе, има хак! Това аз не бърсам. Ами да, хора, това ще бъде от мен. Долу ви е харесал типа, ако така може да харесам, да забравя абонирайте за мен. И чао!